Здравейте, аз съм Ивайло Чочев, футболист номер 2 на България за 2025 година, национален състезател и футболист на футболен клуб Лудогорец. Даде ми много знания в различни сфери извън футбола, много увереност и така много нови неща научи, които според мен ще са ми от полза в бъдеще. И така сигурно доста интересни случки и неща, които са ми се случили в моята кариера, но мисля, че така една от най-интересните, които няма да забравя, е това, когато първи мач срещу Ювентус и когато в тунела срещнах всички тези големи футболисти и шампиони. Това може би остава един от най-незабравимите мигове за мен. Разбира се, аз мисля, че за да си един успешен спортист и не само футболист, трябва и така да върви ръка за ръка, както се казва, и учението. Аз съм изключително горд, че съм в НСА, академия, която така искам да ме научи да се развия, защото искам след футбол да остана в спорта. Най-важно за мен е да остана в футбола. Така аз от малък моята мечта и съм се насочил моят живот така да премина в футбола. Виждам се като директор, но така, може би трябва да мина в началото и малко през треньорството, но професията, която и позицията, която най-много ми харесва, е спортен директор. Да, имаме хранителен режим, в клуба имаме и диетолог, който ни следи. Аз съм човек, който вече съм така на футболна възраст, на която трябва да връщам по-голямо внимание на храната. И разбира се, че гледам да спазвам максимално. Нещата, които той ни казва, че трябва да гледаме най-вече захар, сладки, тестени изделия и газирани напитки. Програмата, която имаме с Лудогорец, особено тази година, наистина беше много тежка. Играхме в евротурнири, излезнахме от групите, първенство, купа, национален отбор. Разбира се, времето, което ми остава за приятели е много малко, но така повечето свободно време, което имам, гледам да се отдам на семейството, защото така те са най-големите губещи от това, когато аз пътувам и съм по лагери. И заради това, когато имам свободно време, гледам да съм с тях. Мисля, че базата така е на доста добро ниво. Аз съм бил в Европа, играл съм доста години навън и това, което съм видял наистина това, което виждам тук, ме радва. Мисля, че условията са доста добри. Разбира се, винаги може да се подобри и да се направи нещо ново. Но това, което имаме, наистина трябва да сме благодарни, да го пазиме и пак казвам, ако може да се развие, със сигурност ще е много по-добре за следващите деца и момчета и момичета, които ще се запишат да учат тук. Мисля, че тук качеството на обучение е на много високо ниво. Всеки един, който е завършил тук, който учи в момента, го вижда и го знае. И това ме радва и ме успокоява, че от тук могат да излязат много добри кадри. Най-вече да бъдат здрави, да следват мечтите си, никога да не се отказват и да знаят, че Национална спортна академия е точното място, където те могат да развият своя потенциал и да постигнат това, което искат.